аз съм взели бира. Защо е това да го влетяме? Бегай, бегай! Ние ние също ще отиваме и Погледнете това как се направи. моите обувки. И това такова къп искам сега да сложа самия за покуп. Бегай, ма! Той изобщо не е включен. Включена? Не. Кучуман, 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 Трябва ли ги хвърли? Кофта. Да пеперуда си служил. той е кукир. Та, че ние какво прави там? Той яд. Диня. Само той ли яде един? Да. Нямаше диня. А, и ти демек си го гледала ли? Да. Добре.